Може би сте прекарали безброй часове, мислейки как да защитите наследството си или да си върнете дела от имота, който ви се полага. А може би вече сте направили първата крачка и сте се обърнали към адвокат, но сте останали разочаровани. Загубени пари, неясни отговори, никакъв напредък. Именно за това създадохме по-ясен и подреден начин първо да разберете как стоят нещата по вашия казус и какво има смисъл да направите от тук нататък. Анализ плюс план за вашия имотен казус е безплатна консултация в 3 части. Първо, лично ще ви изслушам и ще се запозная с ситуацията ви. След това ще ви обясня какви са реалните ви възможности и ще очертая ясен план за следващите действия. И накрая ще отговоря на всички въпроси, които имате. Практикувам като адвокат повече от 25 години и през това време съм работила успешно по множество спорове за наследство, със собственост и делба на имоти. Ако смятам, че можем реално да ви помогнем, ще ви кажа как. Натиснете научи повече, за да разберете как протича консултацията и дали можем да помогнем с вашия имотен казус. Не отлагайте! Ако вече има спор, напрежение или важен срок, с времето подобни казуси рядко стават по-лесни.